Здравей, да те попитам, как се казваш? Йоана. С какво се занимаваш? Снимам с дрехи и без дрехи. И без дрехи. Тоест нямаш проблем много мъже да те гледат чисто гола. Ако съм на работа и снимам гола, няма проблем. Ти имаш ли с приятел? Не, нямам. Добре, някой ден като намериш човека до себе си, как мислиш, той примерно ще реагира, когато види твоите голи фотосесии и знае, че други мъже сте виждали? Все пак, в крайна сметка, не съм просто едно голо тяло. Човека до мен, щом ме харесва, такава каквато съм, ще ме подкрепи. Смяташ, че ако мъжът до тебе е човека, който е за тебе, той ще подкрепи дори да се снимаш чисто гола около други мъже. Да, 100%. Как би се чувствала, ако мъжът до теб снима гол, около други жени, ти не си там? Това е нещото, което той иска и искрено обича и душата му го търси, ще го приема. Той си напълно